Първата тема, която ще засегна, е маникюр на непълнолетни. Много често в работата ми се е случвало да ми се обаждат малки момичета, които искат да си направят маникюр. И предимно с обаждания за изграждане. И сега ще ви обясня защо не се съгласявам и не взимам такива клиенти. Причина номер 1. Дете на такава възраст няма доразвита нокътна единица. Ногтите са по-меки и пълни с влага. Причина номер 2. Нокътното легло е слабо, а заобикалящата го кожа деликатна. Накратко казано, този крехък нокът не може да издържи тежестта на едно изграждане. Всяка форма на полиране или пилене на такъв нокът е пагубна за него, защото той така или иначе е достатъчно слаб. Тоест, това ще изтъни още повече достатъчно тънката нокътна плочка. И всяка добавена тежест ще се отрази на нокътното легло и на матрикса. Матрикса – това е корена на нашия нокът. Съществува и по-лош сценарий. Външна сила да откъсне нокътната плочка от нокътното легло, което води до големи неприятности. Като, например, да се увреди развитието на матрикса, временно или постоянно. Следващата причина е, има вероятност покритието да не е добре втвърдено. Ако маникюриста не е проследил своята лампа, не знае как тя работи, или примерно е по-остаряла, вече не полимеризира както трябва, или изобщо не знае как да полимеризира правилно продуктите си, това също може да бъде пагубно за ногтите на такова крехко дете. А всички тези неща могат да доведат и до алергия. И нека се замислим. На такава малка нокътна плочка, каква е вероятността голяма част от продукта да попадне и върху кожата? И стигаме до премахването. Тези слаби и малки ногти не могат да издържат пиленето, което е необходимо, за да се отстрани материала. Дори самото движение при пиленето движи нокътя и нокътното легло, което отново може да травмира матрикса. Именно и за това аз не препоръчвам да се прави маникюр на непълнолетни лица.